Не знам. Напред, три назад, айде сега. Да, готови. Готови ли сте всички? Да. Добре, причината за днешното изказване от името на парламентарната група на Възраждане е един успех, с който може да се поздравим, а именно, че България няма да стане част от еврозоната от 1 януари 2025 година. Смятам, че не останаха наивници, които да вярват, че тази дата е възможна. Това беше потвърдено и от управителя на Българската народна банка Димитър Радев, който прав текст каза, че това няма как да стане от 1 януари. Причините са основно две. Едната естествено инфлацията. Както всички знаете, България все още не покрива критерия от Маастрихт по отношение на инфлацията. Но другата причина също е много интересна. Тя беше надълго и на широко развита от авторитетното списание Политико, където те казаха, че всъщност след обстоен анализ стигат до извода, че една от причините също е, че в България няма обществена подкрепа за членството на България в еврозоната. Това всъщност е резултат от действията както на Възраждане, така и от волята на над 604 000 българи, които чрез подписката за провеждане на референдум показаха ясно, не само в България, но и в Европа, че тук няма обществен консенсус по темата. Съответно, това е притеснило европейските институции и те са взели решение, че няма да направят компромис. Другият проблем, с който се сблъскват, е това, че в България се направи опит да бъдат фалшифицирани данните, статистиката, като се упражни натиск върху Националния статистически институт, с който ние извикахме, имаше изслушване в Народното събрание, отделно проведахме и среща след това. Там настояваме за пълна прозрачност, изискали сме редица документи, така че да успеем заедно с нашите експерти да осигурим прозрачното изчисляване на всички данни, като сме изискали самите Евростат да дойдат и да направят проверка на работата на Националния статистически институт, защото хора като Асен Василев се опитваха реално да изчакат един прозорец от време, където с лек натиск да успеят да свалят инфлацията в рамките, които позволява и България да влезе от 1 януари. Това няма да се случи. Юни месец предстои редовния конвергентен доклад на Европейска централна банка, който ще покаже, че България не покрива критериите, което значи, че вратата на България за еврозоната от 1 януари 2025 година е затворена. Това, което ще се опитат най-вероятно евроатлантическите партии да направят е да поискат извънреден такъв конвергентен доклад, което всяка държава има право да направи, но обикновено се случва в годината между двата редовни. Такива доклади редовно се изготвят на всеки 2 години. До година по принцип можем да поискаме такъв извънреден конвергентен доклад, но те искаха да го направят на есен, когато евентуално може инфлацията да е под съответните стойности. Това е малко вероятно да се случи, защото практиката не е държавите да влизат по средата на годината, защото ако на есен имаме такъв доклад, това би означавало да се опитат да влезе България в еврозоната някъде по средата на 2025 година. Това би създало редица пречки, дори ако щете счетоводни и технически. Това ще бъде абсолютен прецедент в историята на еврозоната. Няма държава, която да е влезнала на дата различна от началото на годината, 1 януари на съответната година. Така че не вярвам, че това ще се случи. Още повече предстои проблем с бюджетния дефицит. Политиката, която вече бившия финансов министър Асен Василев водеше в последните 2-3 години, доведе до структурни проблеми с бюджета и това, което ще се окаже, информацията, която имаме, е, че много вероятно Евростат да изчисли, че за 2023 година на касова основа дефицита на България не е бил под 3%. Кога според вас чакайте само секунда, откъде идва информацията от гуверньора, седейки тук в зала сме го пропуснали? Да, има публично изказване на Димитър Радев, който преди няколко дни преди няколко дни буквално, да, в интервю, публично интервю, може да го намерите, той каза, че България няма да бъде готова да влезне от 1 януари и аз ви обяснявам причините. Конвергентният доклад, който ще излезе юни месец, просто ще каже, че България не е готова поради две причини. Както знаете, едното са чисто техническите за инфлацията, а другото е и политическата страна на нещата. Кога според вас ще сме готови да влезем в еврозоната? Поне след 2043 година. Аз искам да ви кажа нещо допълнително, а именно имахте едни текстове, които бяха приети във връзка с курса на лев-евро. Възможно ли е заради високата инфлация, която се увеличава,
курса лев-евро да бъде предоговорен, тъй като знаем, че там има един текст, в който ако някой от европейските държави поиска нещо подобно, би могло да се случи. Така, курса, по който България ще влезе в еврозоната, се определя по предложение на Съвета на Европа след консултация с Европейската централна банка и с одобрението на всички държави членки в еврозоната. България също ще участва в тези преговори, но хипотетично те предстоят да се случат. Тоест може да се окаже, че ние ще се наложи да влезем при друг курс. Тоест има такъв риск. Въпреки че тук в едно решение на Народното събрание беше записано, че ние ще влезем само при този курс, това не е самостоятелно решение на България. Съответно можем да изпаднем в ситуация подобна на тази с Шенген. Ако една държава се запъне и сметне, че българския лев е подценен или надценен, може да поиска България да влезе при друг курс. Финалното решение ще зависи от силата на нашата дипломация и силата на дипломацията на всички държави, включително и на европейските институции. И тук вече е притеснението, има ли кой да защити българския интерес, ако някой да каже, че искаме че трябва да влезем при курс 2 лева и 10 стотинки, примерно, което автоматично ще обезцени една част от нашите средства. И не случайно ви питам, тъй като имаше от миналото Народно събрание декларации, че няма да бъдат затваряни мини Марица изток, сега вече се говори за рекултивация, т.е. има един момент, в който решенията на Народното събрание нямат особена тежест. Затова искам сега, ако може да разясните какви са рисковете и съответно тези текстове в закона, които бяха приети от 2-3 народни събрания назад през 2020, да кажете дали още са в действие и съответно какво може да се проистича от тях. Тези текстове нямат абсолютно никаква сила, защото курсът, по който една държава влиза в еврозоната, се записва в европейски регламент. Българското народно събрание може да реши каквото пожелае, само че в крайна сметка, пак казвам, това са преговори, които трябва да се случат от една страна между България, от друга страна между европейските институции, от трета страна между държавите членки на еврозоната. И ако там няма кой да защити това, което е взето като решение в Народното събрание, тогава може да се окаже, че то е безпредметно и ние ще се наложи, ако желаем да влезем в еврозоната, да влезем по друг курс. Това е... Ако сме гласували, че няма да има друг курс, можем да решим да не влезем, ако ни променят курса, нали така? Така е, Защото е записано само при този курс. Така е, винаги можем да решим да не влезем, само че в момента има закон за въвеждане на еврото, който се разглежда и в него не е записан курса, при който България ще влезе. Тоест, малко остават, този курс от 1,95583 остава малко пожелателен, защото в документите, които са основополагащи в момента на това членство, какъвто е закона за въвеждане на еврото, там никъде не е записан този курс. Така че по-скоро нашият анализ е, че преди година и половина, две, когато се взе това решение в Народното събрание, той имаше за цел да успокои широката общественост, че всъщност това ще бъде курса, но никой не може да го гарантира. Между другото има и друг проблем. Една част от законите, които бяха приети през последната година и половина, те трябваше да отговорят на определени изисквания по отношение на българското законодателство, така че то да стане съвместимо с очакванията на Европейската централна банка, на Европейската комисия и Съвета на Европа. Само че едно от нещата, които бяха направени като промяна в Конституцията, противоречи директно на устава на Европейската централна банка, а именно Европейската централна банка изисква управителя на БНБ да бъде независим. И тук бяха направени промени в закона за БНБ, за да направим и подуправителите по-независими. В момента, в който Конституцията се промени и управителя на БНБ вече е една от лицата, които могат да бъдат номинирани за служебен министър-председател, това пряко противоречи с устава на Европейска централна банка, което беше също казано и в публично изявление от Димитър Радев. Той така каза, с този аргумент каза, че не може той да бъде номинацията. И имаме информация, че тези промени не са съгласувани с Европейска централна банка, което пък България е задължена, бидейки част от ERM2, да направи, когато променя в такава посока своето законодателство. Така че пречките са много. Тук нататък предстои ние да търсим в Европейския парламент, знаете, след 2 месеца ние ще имаме представители, там ще търсим все повече подкрепа, така че в крайна сметка да се случи най-нормалното, правилно и морално нещо, именно гласът на българския народ да бъде чут. Господин Ганев, само да попитам, 49-то Народно събрание към края си, как оценявате работата, която се свърши? При влизането в еврозоната пада.
И тогава каквото сме договорили. Коментираме по отношение на подуправителя и за управителя на БНБ в промени в Конституцията показва за какво състояние изпаднала нашата държава благодарение на работа на Народното събрание. Факта, че имаме промени в Конституцията, които дадоха директно властта на ГЕРБ и на ДПС, говори за срамни и позорни решения. Факт е, че в момента сме изправени в ситуация, в която Конституционният съд, ако се произнесе по жалбата на Възраждане, които ние жарим всички текстове променени в Конституцията, може да изпаднем в още по-тежка ситуация, защото тези хора направиха всичко възможно да ни унищожат първо Конституцията, после законодателството. Нека не забравяме, че в момента дори се разглежда законопроект за митичните F-16, които няма да получим скоро, но ние продължаваме да плащаме, имаме актуализация на цените. Отделно се прие решение за закупуване на атомен реактор за 60 милиарда. Отделно знаете, че почнахме вече и заредихме с американско ядрено гориво, което първо, че е по-скъпо, второ, няма да бъде изнасяно отработеното ядрено гориво и автоматично България става бунище за ядрени отпадъци, защото ние трябва да си го съхраняваме. Така че отделно всичките законодателни инициативи, не знам дали и вие и зрителите ви знаят и обръщат внимание, че има приемане на закони от управляващото мнозинство, които в последствие 3 или 4 пъти се променят. Законодателна немощ, боричкане за овладяване на митниците, скандали, разправи вътрешно коалиционни и в крайна сметка този парламент си заминава и слава на Бога, че си отиваме на избори и няма нищо по-демократично от това избирателите да решат дали искат още от същото или ще има коренна промяна пред България. Очаквате ли висока избирателна активност на изборите? С всяка една година избирателната активност става все по-ниска. Български избирател трябва да реши дали иска нещо да промени. Промяната минава през активно явяване на избори и това да накажеш тези, които са ти излъгали. Когато си съгласен на същото, искаш корпоративния и купен вод да ти влияе на бъдещето, седиш вкъщи и казваш няма да им гласувам. Когато не им гласувате, получавате още от същото и получавате хора, които са дошли в управлението и в политиката, за да вкарат Гешев и Борисов в парламента, а не просто в затвора в парламент и в управляването. Не трябва да се очудвате. Благодаря и аз. Ще ви раздадем материалите, ако искате да се стати.